И коста хора, днес ще играем GTI 5 състезание. Едно на едно ще играем, защото няма никакви хора в сезона. Т20 къстъм. Къстъм Т20. 32 лева, бас Улия, Т20 32 лева, аз съм 86, имам само зенторно. И е тази кола. Къстъм туризмо, която е много бърза така. 10 победи от 25 състезания. Аз имам 32 състезания, 12 победи. Сега ще видим как се представи той. Малко свирка. Ясно как свирка. Тя е най-ефтината е така, тук бе. Т20 къстъм, като тя не е. Фана го за фак. Ето го фана. Т20 като е по-бърза от моята кола, просто... Да, обаче... Много апдейтната. Фак. Фак. Т20 е много бърза кола. И струва 2 милиона и 200. Да, обаче какво прави? Те душ някакъв стъм като си дадем. Точно някакви... Различни такова. Което е добре за момента. Той виж без апдейти, че ме гледа човек. След ще му... Получи едно контакт, защото няма буст. Като иначе ще можеш да ми взима буста много топ. Всеки път. И то ето защо ти е предложил състезанието това. Защото си мисля, че като сте 20 кала, ще е Господи му да ме би. И го е направил на едно ви, колко ме всичкото отгоре, само да ме би. Маре, обърнах се. Не. Точно финиша, майкъл. Те 20-ката е хубава кола, обаче ти спечели. Finish line, bitches!